Намираме се в фабриката София Мед. Ние се занимаваме с производство на мед, цинк, мед и медни сплави, медмесинг и техните сплави. Нашия завод има 3 работни цеха. Единият е в флеарно производство, където се отливат блоковете. Ние сме тук, намираме се в валцово производство, където се правят заготовките съответно листови, прокатни, студено-валцови станове, горещо-валцов стан, студено-валцови станове и надлъжни и напречни машини за отрязване на листя и техните. Имаме третият цех. Работиме с екстружен, който произвежда екструдни, от пресата излизат екструдни материали. Накратко, това са 3 цеха за производство на нашето производство. Съответно с фирмата Тапло работиме доста години, като спомогнахме много специално в валцово производство. Използваме повечето дренажни системи, които работиме с помпи Тапло, диафрагмени помпи Тапло. Отделно сме направили едни системи за дозиране на пайцови линии, където работиме с сярна киселина и сме направили съответните системи автоматични за дозаторни системи. Това спомогна много за сейфти на хората, защото в момента имахме даже инциденти с доливане на киселини. Сега в момента вече се работи без да има човешко присъствие на системата. В момента имаме 2 такива системи монтирани на пайцовите линии. Предприемаме да монтираме още една система, ще монтираме на другите машини, които са за байцване, където използваме сярна киселина.